Здравей, прекрасна! Есента е тук, за да ти напомни, че ти си тук. И сега, и в този момент имаш нужда точно от това. Есента е тук, за да ти каже: поспри за миг, усмихни се на живота. Бързането и справянето с всички задачи в ежедневието, те ще продължат. Но ти поспри. Поспри за себе си. И намери онова спокойствие, което търсиш. А ти го търсиш. Но тук е есента, за да ти даде повече от теб, може би. От твоето вътрешно желание за топлина, спокойствие, повече нежност. И като жена аз знам, че и ти самата търсиш това. Обърни внимание на твоя ден, на твоите мисли, на твоето ежедневие. Това, което правиш тук и сега, днес, в този момент, е твоето бъдещо. Прекрасно. И ти знаеш това и аз съм тук, за да ти напомня. Да знаеш, че имаш подкрепа, да знаеш, че можеш да бъдеш ранима, чувствителна, емоционална, да изразяваш себе си по начина, по който усещаш, че си ти. Без фалш, без маска. Ето тук е есента и в нашата малка програма започваме. Погледни върху твоето хранене. Да, така е. Ежедневие, едно след друго, ден след ден. Но включи повече топлина, повече сгряване, повече време за теб. Приготви с любов. Отдели 10 минути, за да го направиш с истинско желание. Включи онези цветни храни, които предлага есента. Опитай поне с една. И тъй като сме в месецът на имунитета, помисли как е бил твоят имунитет през изминалите години. Как посрещаш този октомври? С какво усещане? Има ли нещо, което може да се подобри? Има ли нещо, което може пък да изключиш от ежедневието си, което също би подобрило усещането ти за здраве, жизненост, енергия? Виж, сезонът предлага да направим промяна, но през приемането, през прегръдката, през топлото усещане. Защото ти можеш и аз вярвам в теб. Погледни твоето храносмилане. Как се усещаш, когато консумираш различна храна? От какво наистина имаш усещането, че имаш нужда точно сега? Днес аз направих невероятно вкусна закуска с печени кроши. И си дадох топлина. И ще продължа деня с усмивка. А ти какво ще направиш за себе си днес?